Веднага след като влезем, ни напомня за изтичащи застраховки и технически прегледи, като ни подканя да влезем в страницата за напомняне. Тук имаме дата на изтичане и дата на напомняне. От тази справка може да добавяме нови застраховки, като също го има в менюто. Застраховки, технически прегледи и имаме плюс за добавяне. Тук във формата за добавяне имаме вид, гражданска, каско, ЧМР, застраховка, технически прегледи и други. След като си изберем вида, може да си изберем МПС-то. Също така имаме вноска еднократно или на 4 вноски. Когато зададем начална дата, автоматично ни попълва датите на останалите вноски, като също така имаме и дата на подсещане. Тук е заредено автоматично 30 дни преди да изтече. Когато се плаща вноската, може да се маркира платено да информира за следващата вноска. Тук имаме и платена първа вноска. Много фирми преди да си издават полиците предварителни, могат да се плащат в последствие. Също така може да се прикачи и документ. Полицата да се прикачи. Друго важно за застраховките и техническите прегледи имаме застраховки по автомобили, където е списъка на всички автомобили и се показва подробна справка за всички застраховки по автомобила. Кога изтича, също така дали е платена, може да се влиза директно в дадената застраховка. Когато платиме вноска, само влизаме и си маркираме коя вноска е платена и тя ще се бъде отразена в зелено.